усещам в момента. Много, много съм доволна. Голяма радост. Наистина. Какво? Да плача или да радвам? Мога да ви кажа. Ще се радвам, че да са дошли моите внуци и снахата. С цветя, с играчки и с усмивки. Така бяха посрещнати сънародниците ни в България, които са вече далеч от разрухата на войната. Там няма вода, няма ток. Само постоянни бомбардировки. Домът ми е разрушен. Ужасно е. Останахме само да чакаме смъртта. А в ивицата Газа вече няма безопасно място, където човек може да се скрие, коментира инженерът Махмуд Сюлейман. Бобрин се би Израил, много са ни, много са на удари, много вече са на удари и никой от света, за съжаление, нищо не казва. А когато тръгна Хамас и тя на Данабад, Израил, цели свят се обърна ново. Така, защото знаеш, че нали, то цели свят е на страната на силния, а не на слабия, за съжаление. Въпреки завръщането си в България, Махмуд и семейството му не могат да бъдат радостни, защото техните роднини остават в окупираната Газа, без шанс да излязат през границата Рафах. Вътрешно при мен в момента не мога да знам дали да се радвам, защото моите успяхме да ги спасим, или да съм разочарован, защото другите хора са още там, не знаем какво ще стане с тях. Единственият призив на спасените българи е да се спре войната, моментално да се спре, че поне да се спасат хората, дето са ми оставили зад нас, роднините и всякакви, всичките, целият балестински род, дето живеят там, да се спасат. Че там какво живеят там? Деца, малка дечица, големи възрастни хора, жени. За новините ОНР, Дейвид Карайванов.